вече Мартин Стоянов, учител по философия. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Господин Стоянов, с матурите да започнем, които скоро минаха. Какво обобщение може да направим от тази годишните изпити на зрелостниците? Ами за обобщения все още е рано, тъй като резултатите не са излезли. Знаете, след няколко дни резултатите ще излязат, но като цяло има нещо, върху което се струва да поговорим. Цялата тази еуфория около следенето и за преписването. Знаете, камери, слагаха специализирани стаи за тези матури. Много от учителския състав беше включен Мобилизиран, да, за това да следи учениците да преписват или не, което е камък в нашата градина, защото показва една много тъжна тенденция. Че преписват? Че не сме ги научили да ни преписват. Защото ако ние сме пример за подражание и ако ние не вярваме на собствените си деца, то това означава, че ние сме лошия пример за подражание. Че ние на себе си не вярваме, защото сега дали ще препишат или не, малко вероятно е някоя камера да хване, поне по мое мнение, да хване някой, който е решил да преписва. Нали, живата сила учителя би могъл да забележи това, но дали преписват или не, няма смисъл да го разглеждам. Това, което е добре да обърнем внимание, какво ние сме направили за тези 5 години, за да научим децата на морал, да бъдат добри и че всъщност честността е нещо, което ще им помага в живота. И сега тези методи с това видеонаблюдение и мобилизирания учителски ресурс, както казахме, променят ли нещата? Ама нищо не променя, то е вече късно. Щом за 5 години в гимназията не сме успели да свършим основната си задача, а именно да научим децата да бъдат добри, честни и отговорни и да бъдат критични към себе си, то това означава, че ние сме се провалили в задачата си изобщо. Като учители. И от тук насетне, каквото и да направим, колкото и камери да сложим, колкото и ученици да хванем да преписват, то нашия провал вече няма как да бъде поправен. Няма как да го поправим, да. И всъщност върху това е добре да се фокусира общественото мнение, върху това е добре да фокусираме и ние усилията си, да разсъждаваме в тая насока и да видим какво може да се направи, защото те поколенията си минават. Сега нещо друго искам да ви питам. Вие преподавате, както казахме, заместите в една от елитните гимназии във Варна. Той клиширан въпрос, но след малко ще ви кажа защо ви питам. Как оценявате днес грамотността на учениците? Учениците са грамотни. По-грамотни от голяма част от родителите си. Въпреки че това не е много популярно мнение. Дори напротив, популярното мнение, което клиширано е обратното. Чуваме навсякъде около нас, нали, колко били неграмотни ученици, това изобщо не е вярно. Всъщност голяма част от тях четат повече от родителите си. Но вие съдите по тези, на които преподавате или изобщо? Разбира се, че съдя върху това, което съм видял, но аз освен, че преподавам, съм и треньор по фехтовка, имам много широк кръг от ученици и деца около себе си и мога да видя това, по което имам поглед над нещата и виждам, че се опитват, стараят се. Може би това, което не се харесва на нашето общество е, че те имат друг начин да стигат до информацията, която им е нужда. Но те имат и други потребности, защото света около нас се променя. Ние ако не разберем това, че света около нас се променя, ако не започнем да променяме учебната система така, че да е в крак с променящия се свят, то тя ще стане един анархизъм, който ще е абсолютно ненужен. Тя вече става. Защото самия факт, че учениците не искат да влизат в училищата, че се разграничават от тях, че разграничават и от нас, означава, че те виждат в нас нещо, което им е непотребно, ненужно. Да, но вие го казвате малко по-така в иновативен смисъл. Аз ви питам, защото аз реших матурата по български език и литература в тази тестовата част, естествено без писането на литературния въпрос. И решавайки, особено в първата част, където са въпросите по български език, си мислех дали е възможно да получават толкова високи оценки, отговаряйки, защото поне аз така, доколкото знам, доста често са високи оценките. И в крайна сметка да има едно такова обществено мнение, че те са неграмотни. Защото аз не мисля, че тя е лесна. Не казвам, че е трудна, но мисля, че ако те знаят отговорите на тези въпроси и им е толкова лесно да отговарят на тях, то те би трябвало да имат една добра подготовка.
имат сравнително добра подготовка и за матурите си се подготвят, учат. Матурата е направена така, че да... Тя е усреднена, нивото е усреднено, нали? Не може да очаквате да е много сложна. Има населени места, в които върху на образованието не се гледа по този начин, в който се гледа, да речем, тук в големите градове. И в общи линии тя е един лакмус за тези тенденции. В общи линии много ясно ще стане къде колко се учи също. Но матурата е на добро ниво. Защо тогава наистина битува едно такова мнение, че са все по-неграмотни младите? То, според мен, е част от едно като цяло негативно отношение към младите. Може би, това е естествено мое мнение, може би отношението е негативно, защото ние сме неспособни да ги разберем. Неспособни сме да разберем какви са техните нужди, защото сме друго поколение. И ако аз съм сравнително близо до това поколение, защото 15 години, сравнително близо, почти едно поколение съм от това поколение, което сега завършва, то голяма част от, да речем, преподавателския състав са с няколко поколения разлика. И е съвсем естествено да има неразбиране, защото както ти не разбираш променящия се свят около себе си, така и не разбираш младите хора, които са част от този променящ се свят. И докато има това такова неразбиране, се гледа с негативизъм. Нали винаги ще го има? Винаги го е имал, да. То винаги го е имал. И на нас преди години, като завършихме гимназията, гледаха като на... Няма да използвам епитети, но не гледаха с добро око, наистина, да използвам епитети. И нищо не се е променило. Казахте по-рано, че учениците не искат да влизат в училищата и че търсят други варианти. Какво най-вече не им предлага системата? Аз се чудя какво им предлага системата. Защото тя ни им предлага твърде много неща, за да започнем да ги обсъждаме. Но ако приемем, че една гимназиалното образование трябва да подготви един човек да влезе в света и да се включи пълноценно в обществото, то почти нито един предмет не подготвя за това. Дори самите предмети са сегментирани. Те са отделени един от друг. Математиката е сама за себе си, литературата е сама за себе си, историята е сама за себе си и дори наскоро си говорихме с един изключителен преподавател по история в Варна 4-та гимназия, Геновска се казва. Тя не нещо, което каза и е много вярно. Нашата литература не се свързва в учебния ни план, тя не се свързва с историята. Ти гледаш на един автор, но го гледаш извън историческия контекст на времето, в което е писал. И именно тази връзка липсва, тя се губи. Гледаш на историята чисто и формално, като на предмет история. И преди сме говорили в това студио, ние в образователната система нямаме цел. Не се знае каква е целта. Има такива основни предмети, както се наричат, нали, и периферни предмети. Основните предмети, това е ясно. Български език и литература, езиците, математиката. Но ако попитам някой каква е причината това да са основните ни предмети, никой не може да ми отговори. Много толкова ли е важно да можеш да пишеш грамотно? А не е ли? Да, всички казват да, не е ли важно? Добре. И как ти помага в този свят да можеш да пишеш грамотно на български? Защото аз веднага ще ви кажа, колко хора говорят и пишат на български? Как колко? Колко хора знаят български език? 7 милиона. И още 4 милиона извън граница, 10 милиона. Колко знаят английски? Френски? В смисъл, добре, колко важно е точно в един това? град? Да. Колко важно е точно в едно общество, в което границите изчезват, защото ние вървим натам. Така. Дали ни се ще или не ще. И английски език става универсален. Колко точно по-важен е българския от английския. Нали? Аз нарочно влизам в тая крайност, защото тук ще скочат костадиновци и някакви други такива, нали, националисти, ето се бият в гърдите, че са националисти, то нищо общо няма. Но веднага ще скочат, как български език, нали, това са нашите... Ами, ако... Връщам се на въпрос. Ако гимназията трябва да помага по някакъв начин на тези деца да се включат като личности след това
в живота. Така. То трябва да им дава това, което те искат и смятат, че им е важно. И кое Никой е то? не ги пита кое е то. Ето това е. Никой не ги пита. Добре, според вас, като човек близък, както казахте, до това поколение, кое е то? Ами, според мен, сега бях на изпращането на един много добър български спортист, петобоец, Марио Терезиев се казва. И той учи в... Започна, между другото, много интересна история. Той започна в математическа гимназия да учи, обаче се е преместил в спортното училище. Той каза, тъй като него бяха избрали така да каже няколко думи от името на випуска на спортното училище, той каза нещо много, много вярно. Каза, хората се заблуждават, че може едновременно да си добър спортист и просветена личност. Невъзможно. Според мен това е възможно. Според мен това трябва да е основната задача на хората се заблуждават, че е невъзможно. Хората се заблуждават, че е невъзможно, да. Или си спортист, или си човек, да речем, на науката, или учиш. Айде, мамо, стига със спорта, време е да залягаш на уроците. А ако приемем, че си спортист и се отдаваш само на спорта, то не би ли следвало наистина само с това да се занимаваш? Всъщност, нали, отговорът, тъй като ме попитахте какво мисля. Според мен това е нещо, което трябва да даде гимназията. Трябва да даде възможност на учениците да са физически здрави и психически здрави, което означава да се набляга на тези предмети, за които най-малко се обръща внимание. Физическото и философията. Защото ако има предмет, който те учи на критично мислене, на морал, на това да си добър, да се огледаш около себе си, да приемеш себе си, да приемаш хората такива, каквито са, то това е философският цикъл. Ако има предмет, който те учи да си физически здрав, това е физически. Да. И най-общо. Разбрах, нали, като генерална цел, иначе. Критичното мислене как оценявате на учениците? Но доста силно развито. Знаете ли, те много добре знаят какво искат, какво ще им свърши работа и кое няма да им свърши работа. Те затова посещават толкова малко предмети. Те затова бягат толкова много от училище. Да си кажем сега, нали, нещата такива каквито са. Те не искат да... Знаете ли как изглежда една гимназия? Изглежда като затвор. Място, където ти трябва задължително да стои, защото иначе ти се пишат отсъствия. И нашето едно общество, което е неспособно да види нуждите и потребностите на учениците, тъй като не може да се справи с тези нужди и потребности, какво прави? Създава един затвори. Там 8 часа да стоят и да се мъчат. Колкото да не са на улицата, защото разбираш, те са като маймуни, които ще опустошат града. Не е така. Те знаят какво има полезно и в интерес на истината. Ако им се представи, ако им се поиска обратна връзка, ако ги попитат от какво имат нужда и ако наистина това им се даде, те ще влизат в часовете. Те влизат в часовете, в които виждат, че има смисъл и вие на какво искате да ги научите? Всъщност за какво им говорите? Вашата основна цел, все пак малко сега звучи странно, но въпреки всичко, което казахте, преподавате и работите с ученици. На какво ги учите? Да бъдат добри. Много ми се иска да бъдат добри морални хора. Да разберат какво е морал, общочовешкия морал и да бъдат добри личности. И те не се ли раждат добри? Всички се раждаме добри. Само, че има много предпоставки около нас, които могат да ни спомогнат да тръгнем по пътя, който е който изглежда по-лесния път на злото. Особено когато на пиедестал са възкачват и такива хора, като тези, които ни управляват последните 80 години. Нали ние сме си ги избрали? Те са продукт на нашето общество? Да, и всеки един от нас има отговорност, въпреки че са продукт на нашето общество, всеки един от нас има отговорност да е критичен към избора си, да поема отговорност за него и да се опита да го промени и да го поправи. И това е задачата, ако щете, дори за това си говорим, да може да се погледнем в огледалото и да си кажем, да, това сме ние, да, сгрешихме, какво да направим, за да сме по-добри. Добре, много философски пак да не става. Към един друг въпрос, който ние в предварителния разговор засегнахме. Факта, че наистина в последните години в университетите като че ли има повече свободни места, отколкото са самите кандидат-студенти. Така ли е и сега? Така е, да. Така е, то си е тенденция. От последните години е тенденция, защото всеки университет се бори за места, тъй като всяко място е държавна субсидия.
и те са с презумцията, че колкото повече места спечелят, нали, ще успеят все някакси да ги запълнят, което в голяма степен не се случва. Дори в Софийския университет. Има свободни Дори в места. Софийския университет, да, остават свободни места в някои специалности, което е много показателно. И ми е много мъчно, защото аз съм завършил Софийския университет и така помня голямата борба за това За влизане там. да влезеш в Софийския И университет. как се решава сега този въпрос? Докато сега голямата борба е за влизане в гимназии. Там наистина борбата е голяма, защото и това е хубаво, има конкуренция. Там, където има конкуренция, има развитие. Това е не само не става въпрос само в образованието, във всяка една сфера на човешкия живот, където има конкуренция. Но т.е. по-добре развито ни е средното образование от висшето. Да. По-добре развито е и може много ясно да видим защо. Много ясно може да видим резултата. Деца, ученици, които излизат от определени гимназии, са с много повече възможности от ученици, които излизат от други гимназии, което означава, че има елитни гимназии. Какви възможности? Възможности образователни. Което означава, че има гимназии, които дават повече. Да. Докато при студентите не е така. Студентите в общини, където влезеш, каквото и да влезеш. Е еднакво нивото? Да, нивото почти не се променя. И някакво решение виждате ли? Едно време трудно се влизаше и лесно се излизаше. Да, сега обратното. Обратното, да. Решение виждате ли? Решение виждам. Аз съм либертарианец. Знаете, че съм и председател на политическа партия Нова Европа. Ние решението отдавна сме го казали. Когато държавата спре да се меси, нещата се получават. Когато държавата спре да субсидира и да надува балона на висшето образование с тези субсидии за всеки един, не може всеки в България да има 2-3 висши образования. Може всеки да е висшист. Но какво означава държавата да спре да се меси? Тогава кой да участва в този процес? Университетите се бият в гърдите, че са автономни институции. Като са автономни институции, нямат нужда от държавна субсидия. Значи държавата изобщо не трябва да се меси в работа на университетите. Университета сам да си изкарва парите, сам да се бюджетира, сам да си по приходно-разходната част да си извършва дейността. Държавата няма какво да се меси в... И тогава наистина ще има конкуренция. И голяма част от университетите ще закрият. Гимназии закриват, защото има конкуренция. Нали, колкото и да ми е тъжно, то дори не ми е тъжно. Просто във Варна няколко техникума, знаете, закриха, гимназии има. Ето, дори има тенденция, едно от най-старите училища във Варна, спортното училище, също виждам, че паралелките намаляват, може би до 5-10 години ще закрие то, ако не намери някакъв начин, защото то... Добре, но връщам се към тази така революционна идея държавата да не се меси. Това означава, че наистина може би много университети няма да могат изобщо да функционират. Значи не е трябвало да функционират изобщо на първо време. Да. Защото 2007 година, какво се случи 2007 година? Първите бизнеси, индустрии, които гръмнаха, бяха тези, които бяха които бяха субсидирани от държавата. Това са бизнес единици, които се надуват изкуствено с държавни субсидии. Това са наши пари, без реално да има бизнес за тях. Недвижимите имоти и строителството. И рухнаха, и покрай тях рухнаха много други неща. Са застраховки, ипотечните кредити, покрай тях, нали всичко. Тук смятате, че е същия модел. Същото е там, където държавата се меси, нищо хубаво не се е случило. И ние уж бягаме от социализма, но това си е пак форма на социализъм. Защото в крайна сметка нашите данъци отиват за нещо, което не е общо благо, а е частно благо. Тъй като тези университети са автономни. Като са автономни, те са частни единици. Да, и би трябвало да се оправят сами. Би трябвало да се оправят сами, да. Как? Някой субсидира ли вашата телевизия? Защото си е частна телевизия и се оправя. Да. Добре, интересна теза и да завършим с нещо, което говорихме в предварителния разговор. Проект на 3 преподаватели, един от които сте вие. Повече за него?
той не е точно наш проект, но решихме да се включим в него. Проект е за да не вземам кредита на други хора, на преподавател в Оксфорд, който се занимава с програмиране. Те са няколко души всъщност, които са създали една програма за интерактивно обучение с таблети. Много е интересно, защото първо там въвеждаш информацията и много по-лесно се възприема от учениците. Те могат да се скролват нагоре, надолу, да виждат, можеш да вкараш картинки. Изобщо целият процес става доста по-интерактивен, много по-бързо в час се развива и е нещо, което им е близко на тях, защото те са голяма част от времето се прекарват пред компютъра. Освен това, доста лесно се прави тестуването, домашните им излизат лесно, може от всякъде да се отворят, те имат се свои акаунти, в акаунта си виждат колко домашни имат, какво са направили, какво не са направили, какъв тест са попълнили, попълват. И това е нещо, което там се е случило вече. Там се е случило, да, той е пилотен проект в едно училище там се е случило, във Франция в едно училище се е случило и тук в София в немската гимназия ще тръгва като пилотен проект и ние се опитваме да го направите да го задвижим и тук, като напълно е възможно и смятаме, че доста добре се получи, доста добре ще се възприеме от учениците. Нещо, което на тях ще им е приятно, нещо, което ще ги вкара в часовете. Това е нашата задача. А задвижихте ли този процес или това е идея? В момента го движим. Сега го движим. Лятната ваканция сега се опитваме да го разработим и много така добре идва това предаване, защото ще ми помогне при разговорите с директора. Вече сме говорили за него. Добре, ще кажете резултатите като... Да, се надяваме, че... Когато ги има. Ама ще стане. Натам вървят нещата. Те отдавна вървят натам. Всъщност, просто е време и тук да започнем да правим нещата както трябва, да. Да отговорим на търсенето. Това е основното. Да отговорим на търсенето от страна на учениците, да им предлагаме това, което те искат. Защото то е ясно, че на нас не е трудно да се променяме. Но ако искаме да даваме нещо и наистина да сме от полза, трябва да го направим. Разбирайки ги, да, тях и техните нужди. Да, добре, благодаря ви. Предаването се казва посоката от тук нататък. Към какво трябва да е? Интересен въпрос. Посоката е към здравия дух и здравото тяло. Добре, благодаря ви, пожелавам ви успех. Благодаря. Кратко прекъсване и се връщаме в студиото. Останете с нас. Защото за културата няма сезони. Защото нейните лица са необхватни, заразяващи емоционално, позитивни и търсени, необходими и окрилящи. Гледайте всеки ден от понеделник до петък от 9 часа сутрешен блок на телевизия Черно море «Минути за култура». Очаквани провокации, откровения, приобщаване с магията на словото, музиката и танца. «Минути за култура» с Кирил Аспарухов.